И здравейте, YouTube, аз съм KBG и днес ще снимаме в интернет на една игра на име BG Mafia. Ето я и нея. И нека да започваме. Тук да видим. Аз съм 100 милиона респект, то ти си много малко. Аз имам една бандичка тук. Едно G, 1 милиард. Яка работа си. Някои хора, повечето от вас се знаят тази игра, защото наистина много яко я играят. Уау. 2 гранатки имам. То си имам делита аз тук. Обаче събирам сега кредити, за да си купа някакви гънове. О, зареден съм. Много съм от. Я интересно ми сега. Дали да мога да ще гърмя нещо? Искам да гръмна нещо. Да видим. Чакайте малко. Имам идея. Една идея. Пейли 1G 965. Ето ще го гръмна. Този дет ми се правиш. Тук ама... той няма нищо хубаво. Това са някакви офиси. Те офисите никаква работа не ме вършат. Онлайн, да, онлайн. Тък му ще садват. О, главния! Първия! Аха! Не. Че е панал клуб. Маре, гърмити купчето мазна. Взех му 420 кеш. Интересна работа. Хайде, още една гърмени. Ау. Вярно, аз като гръмна един път не мога повторно. Тъпа работа. Ще взема да гръмна този. Я да видим. Дали ме го вкарам в болницата? 53 на 50. Реле. Еми давай. Аревате. Добре. Ще изчакам. 20 секунди не са ми проблем. Най-накрая. Така, едно. И отиваш в болницата, моля те са. Yes! Отиди в болницата! Гледайте са, хора. Вкарах го в болницата, майко ще откача, вкарах го в болницата. Вкарах го в болницата. Оле. Бах ти кефа. Уоу. Това не го очаквах. Кредитите струваха 2 милиона. Ооо, what the fuck. Някой ги смалил много яко. В такъв случай ще взема събирам. Аре. Чакай ме. Умряла работа. 204 стинка. Умряла работа. Ти ще ми свърши работа нещо. Някакви пари. Така. Аре, нищо. Няма тъпата работа аз. Фуд. Не знам. Имам си по 200 на всички. Знаете ли ко? Те ще си ги махам, че без ти коси седят така. Те кредите се преместват от сезон на сезон, ама този сезон скоро ще свършва и се продавах гъновете. Имах много силни гънове, ама като ме дразниха толкова много по-силни ставаха от мене. И какво да правя, освен да се откажа и да се събирам за друг сезон. Я чакай малко. 5 кредита на Vision 2.5. Не, чакай малко. Тук може да стане някаква далавера сега. Не видим. Night Vision 2.5 струва 6 милиона. На кредитите струва толкова. Ще надам, зато ще надам. Ще спечеля нещо, 100%. Sunglasses. Не, той няма как.
Мислех, че стане топа, те са 4 милиона, забравих. Я 3. Пък Greyhound са 3 кредита. 3-5 First Aid Kit. Не бих заложил. Уоу. Golden Retriever. И хора, това ще го правя на епизоди, защото да мога да качвам по-бързо. Ако ме разбирате, не? Ще ги качвам. Не знам кога ще ги качвам. Така ще ги качвам. Да мога да ги кача накрая и да довършим този квест във втория епизод. И абонирайте се за мен и до скоро, хора.